клешници. Там, дето двата камъка. Айде, довиждане. Приятно ми беше. Да, бе, просто там буди гледат много. А тук спокойно мога да слеза. Жорж! Hello! Виж, ако ти имаш хубави маратонки да се чувстваш сигурен, сега да между. Спокойно може да слезе. Само трябва да си... Айде се! Едно, две, четири. Ето, като не са ме видяли. Я да го видиш това. Чакай малко. Няма да слезам, спокойно. Само да видя какво е. Нищо не е. Нищо, спокойно можеш да скочиш. Е, там ще е малко страшно. Да се качиш, ама... Да, бе. Не бе, тук спокойно можеш да слезеш.